Борислава Вачева, която ще ни представи първата детска книга с българска народна музика, издателство Творчество. Радвам се, че днес съм тук и мога да споделя с вас за пръв път пред публика музикално пътешествие в България. Първата детска книга с българска народна музика. Ние със съпруга ми сме родители на едно малко дете, което много обича книгите и много обича народната музика. И когато разбрахме, че няма такава книга, която да може да радва българските деца, се заехме да я създадем. Направихме така, че да съберем вътре по едно любимо хоро на всички нас, от всичките 6 фолклорни области, и да създадем илюстрации, които да потапят децата в духа на българския бит, култура и да ги запознават с нашата природа. В книгата децата могат да чуят автентичните хора, които са оригинално записани, и също така могат да се запознаят с шевиците, с характерната архитектура за всеки един район и с всеки един от занаятите и традиционните дейности, които българите сме извършвали през хилядолетната си история.